Здравейте, приятели! Вие гледате Денчица 359 хип-хоп. Аз съм Нана, до мен е Криста. Как си? Супер! Как беше на сцената? Много яко. Настроението е жестоко. Аз супер много се развълнувах и се изкефих. Видях толкова много позитивни и готини хора, пловдивчани. Винаги са такива. И ми беше голям купон. No. Спя новата песен. Новата песен се казва Wanna Be. Мисля, че приеха доста добре. Между другото, надявам се да им хареса, защото има частица от мене в тая песен и много се вълнувам дали хората я възприемат. Потанцувам малко и с Sugar Wings. Да, те са супер яки. Аз съм им голям фен и се радвам, че имах възможността да направим колкото и малко да е, но хореографика на една от песните. И надявам се и за бъдеще да танцуваме заедно. Аз много обичам да танцувам и надявам се ми се чува по-често. Супер добре! Кога ще излиза клип? Искаме клип! Аз също искам клип, но на първо място в момента е моят албум, който е почти готов. Остават още много малки детайли, които трябва да изработим. И след това вече може би ще има и клип. Йей! Добре, пожелай нещо на нашите зрители за лятото! Пожелавам ви да са много позитивни, желая ви много щастие, много усмивки, много любов и супер яко и незабравимо лято. В смисъл, спомени, които да ви радват и да ви карат да се усмихвате. Как е да си на сцената минутки преди сиарата, като ние между другото наистина в момента чакаме да излезе. Криста е магнит за нея. Между другото не знам как става. Ами много е яко да знаеш, че си пял на една сцена с Яра. Аз съм и супер фен и някаква еуфория такава във всички хора тук и много яко. Добре, оставяме да тогава. Много ти благодарим. Много благодарим и на Калина, която се е скрила там отзад. И не иска да ни се покаже. Здравей, ела да ни кажеш. Ела да ни кажеш много бързо. Две думи, ела. Ние сме бекстейдж. Как си? Много съм добре, много се кефе тази вечер. Хип-хоп 359 хип-хоп фест е жестоко. Как се справи? Имаш ли забележки? Аз танцува пя. Криста танцува пя с Sugar Wings. Те бяха жестоки тази вечер. И въобще е много хубава вечер се получи. Чакаме сиара с нетърпение в момента. Супер, слуша ли? Слушах всичко. Да. Цяло държа бях отпред и куфях като луда. А тя слуша ли? Криста много слуша. Тя ни е топ артиста в лейбъла и сме толкова горди с нея и нейните успехи, че това е Стерео-стая, Криста е номер едно. Стерео-стая е номер едно. Супер, добре, оставяме ви, защото трябва... Чакаме Сиара! Между другото, да, още манички! Сиара!